Здравейте, господин. Виж, че не е важен човек тук. Трябва да вземете с това бъде. Ай, до много години. До много години. Тръгнат да отиват нататък. Добре. Благословен Бог нас, всегда ни не пресно, и во веки веков. Аминь. Да и казва Господ, с радост ще почерпите вода от изворите на спасението и ще кажете в него ден, славете Господа, призовавайте името му, разгласайте между народите делата му, напомнете, че името му е велико, пейте Господу, защото той е направил нещо велико, нека знаят по цялата земя, весели се и радвайки се, жителко Сионова, защото велики посред тебе светия ти Израил. Премудрост, нека с благоговение да изслушаме. Ето го там, там, да, там. Мир на всички. Слави Твоему, громки ми глас трети. Господи, мое светлина и мое спасение. От кого ще се боя? Господи, ти посла мое живот. От кого ще се плаша? Премудрост. Из първото послание на святия апостол Павла до коринтяни чтение. Да внимаваме. Братя, не искам да не знаете, че бащите ни всички по всички ядоха една и съща духовна храна и всички пиха едно и също духовно питие, защото пиеха от духовния камък, който идеше подире им, а камъкът беше Христос. Мир на тебе, която прочете. Нека с благоговение да изслушаме Светото Евангелие. Мир на всички. И духови твоему. От
Матфея, от Марка, Святой Евангелие, чтение. Слава Тебе, Господи, слава Тебе. Да внимаваме. По нова време дойде Исус от Назарет Галилейски и се кръсти от Йоанна в Йордан. И когато излизаше от водата, веднага видя да се разтварят небесата и духът като гълъб да слиза върху него. И гласът биде от небесата: Ти си моят син възлюбен, когото е моето благоволение. Слава Тебе, Господи, слава Тебе. Мира на Господа да се помогне. Ти си бъдат голи, бе? Ама ние сме увлечени и пак забръздаваме. Чакай, да бъдаме и виждат. Браво на учетата. Айде, надолу. Давай, надолу. Иване, колко сте, бе? Трима се. Или бай двама стара. Се отказал, да не? Третия, къде е третия? Или няма друг? Какво стана? Къде е третия? Аха, той се обличи. Роди, не ли покази, не ли услуваше тебе, Господи, на Гопя Сина имено. Дедо Попе, да снимай. Трапечка. Че замръзнахме ни деса. Те ще мъжем, а? Стой, нека първо да е дете на горечка. Браво! Дай чанта ти да бе. Ела първо да се обуиш. Буви краката. Се правил там вътре от тях на топло. Габи, ето и на... Интригата. Чанта ти да си взимаш. Ела в интрига горе. Айде, за берекети на рибарите. Айде. Айде.
Bună, frate, a stăpă la cribă? Пришел Саня ночью, сучку затарал. Каде ми змечу в църквата? В църквата да се поне убрува. Църквата има ли? Мама да, здраве. Да не пречат. Ема, ми поне сме облякали, имаше и голи. Голи, голи. Ай, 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 ай,